Здравейте на всички, тази седмица съм решил да ви позабелявам с няколко много интересни рекорда. Както знаете, най-голямата организация за световни рекорди е Гинес. Всяка година излиза нова книга, доста дебела, с новите рекорди. Също не знам дали сте забелязали, че от миналото видео в клиповете ми вече те ви излизат горе в дясно, едни такива бели лентички, като всеки път си задавам въпрос в началото на видеото, а днешният е чели сте някое от изданията на книгата на Гинес. Точно сега ви излиза, гласувайте, интересно ми е да видя какъв ще бъде крайният резултат. И така, нека да започваме с самото видео. Първо ще видим живо домино. Това са 1200 човека, падащи един върху друг, с матраци на гърба, за да улепкият ударът. Нека да гледаме. Готино е, нали? Хареса ми, затова реших да го сложа. Трябва да спомена, че също рекордът е направен на 7 април миналата 2016 година. Продължаваме с един рекорд, който е за фитнес любители. Сега ще видите лицеви опори на един пръст. Забелязахте ли как му се изкриви костта на палеца? За да ви отвъртя още, ще ви го оградя. Ето го. Аз също правя лицеви опори, но не мога дори на ръка, а камо ли на едно пръстче. Сега ще наблюдавате още един човек, който има доста развити крайници, но този път говорим за главата. Гледайте и плачете. Сигурно ще чуете какво ще прави с тези ли? Внимавайте ви! And the center keg at the top, he hopes that'll have enough weight to, in essence, hold the two together and make it more manageable. I'm going for it in a second, huh? The atmosphere here is a mixture of anticipation and tension. He's had the kegs on his head for more than 10 seconds. What an amazing feat this is. Ако и вие имахте чувство, че ще се сплеска, лайк. Малко нужно беше онова с корема, но айде може. Браво, с този човек има още много клипове, как крепи някакви коли и всякакви неща, но въпросът ми е как се научил и как, т.е. как е научил, че има тази способност. Съжалявам за качеството, но е от 2008. Сигурно като отива да му правят колата и той държи самата кола, без да я дигат никъде. Аха, много забавно шега. Сега е време за последния рекорд, а то е за любимите ни кучета. Представям ви кучето вратар. So he started throwing things for her to catch. And then he soon realized that Bryn was able to catch balls like a goalkeeper. Изглежда малко странно, но все пак е доста сладко. Food, exercise and environment. I'm very happy to announce that Bryn's taking a record for the most balls caught by a dog with its paws in 1 minute. Както видяхте, рекордът е поставен на 22 март 2015. Това бяха изумителните рекорди, които ви бях подготвил. В описанието има линкове към официалните Guinness видеа. Сега ви излиза и горе в дясно бялата ленчика с канала на рекордите Guinness. Ако искате, се абонирайте за тях. Коментирайте кой от рекордите ви е харесал най-много. Сега ви представям резултатите от миналото гласуване, което беше за класация и получи 100% да, така че продължавам да правя още топ-листове. А да ви кажа, че днешният въпрос е, че ли сте някои от книгите на Guinness, може да го направите и сега, ако кликнете на английското А и горе в дясно. Дойде време за края на видеото, сега на живия фон ви излиза бутончето за абониране и предишното видео. Ако ви забелява още, вижте някои от другите ми клипове. Ако и това видео ви е харесало,
палец нагоре и се абонирайте за вас. Бях Любен, ще се видим следващата седмица.